естествен начин може да кажа, че аз съм палил наистина. А какво не може ли? Продължава с ефективната консерва. И не мога да... Не, гръцкият адвокат свърши доста работа, но и явно срещу това е имало и друга съпротива, ако е трябва да бъде преодоляна. Не обясним. Обясним го. Хубавото е, че все пак е. Аз мисля, че шансовете са много малко. Ако се заведе дело, неминуемо ще го спечелим, макар че противовес на това ще ви кажа, че от заведеното първоначално дело, моля ви, запомнете, по молба на съпругата ми и съпругите на моите колеги до Варненска прокуратура, тук е сната прокурорка Катя Петрова, сметна, че няма за какво да бъде обвинен господин Мишков, и прехвърли делото в Софийска градска прокуратура, където го сляха с някакво друго дело. Дойдоха две топ следователки. Разпитваха нас, разпитваха и виновниците за това всичко. Това, което намери да е стока и колбососвеника ни. И до ден днешен, това са 3 години, резултат от тая молба. Как е свършило това дело? Върви ли? Не върви ли? Нямаме. Тук е какво, с какви надежди може да бъдем, че ще спечелим едно дело в тая държава, и тая първо съдна система. Тоест чувство за възмездие имате ли или все още? Ние не сме жестоки хора, моряците, и не искаме никому да се случи това, което се случи на нас, но да не припомня, защото е болезнено. Жена ми отстъпя по край в този случай. Не... Вие сте били колко време, колко суд? Нас не оправдаха, унивениха по-точно. Същата година, в края на ноември, началото на декември, 11-та година напуснаха на пробация в България. Делото ни беше 12-та година, края на годината, бяхме на унивениха. И се прибрахме. Господин Петров пуснахме. Така че, дали има възмездие, питайте. Искаме се на всеки заслужен в тая трагедия. На всеки заслужен. По-скоро справедливост, да не го наричаме възмездие. Да. И така е, по-редно се каже. Всеки да получи заслуженото в това. Колкото и да лъжи света, медиите, роднини, близки, приятели, че няма вина, но дълбоко себе си всеки знае. Вие тук господин Мишков ли имате? Ами да. Той се пак е осъден на вече затвора, е? Да, осъден е и там има някаква справедливост. В България ефира. А той от българския съд ли е осъден? Българския.